Здравейте! С това клипче ще ви покажа как да сглобим EDI 150 специално изработено за вас. Отваряме калъпа и внимателно изсипваме съдържанието от калъпката. Полагаме го на земята легнало, за да не загубим някоя част или да не щупим самото хвърчило. Работим внимателно, като първото, което правим, е да се разгъне платното ето в този вид. Както забелязвате, средната дълга лата, тя си е поставена от нас, фиксирана е с съответния детайл кръстачка за свръзка на хоризонталните лати и тук в долния край е вързана и въженцето, за което ще се закачи дългата връв. Първото, което трябва да се направи е, ето, вземаме едната къса лата, поставяме я внимателно в кръстачката и съответно пъхаме в този страничен джоб. Ето виждате как се пъха. Хваща се и тук края на хвърчилото и с леко изтегляне поставяме едната къса лата. След това поставяме другата къса лата в другата част на кръстачката и обърнете внимание, че хвърчилото в този вид е опънато. За да вкараме в латата в ето това ушенце, виждате го кое е необходимо, първо лекичко си го разтваряме с единия пръст, просто за да можем да го видим къде е, и след това хващаме края на хвърчилото здраво, с другата ръка държим здраво латата. Забележете, правим лек опън на хвърчилото и огъване. Забележете как се огъва самата лата. С леко опъване поставяме латата в това джобче. Хвърчилото е готово, добре изпънато и е приготвено за полет. Следващата част от подготовката е да разпънем опашката. Ще поставим хвърчилото леко по посока на вятъра, за да не щупим нещо. Забележете, за улеснение при разпъване на опашката, за да няма оплитания, и сме я вързали предварително, тя да може да е прибрана. Трябва да я развържем. Това, което да се направи, да се развържи опашката. И да я разпънем. Ето, забележите, че тази опашка е от бели ескюле. Вземаме се хвърчилото. Когато държим хвърчилото, винаги се стремим да го държим ето за тая кръстачка. Тук е най-стабилната част и по този начин предотвратяваме счупване на евентуално някои от латите. Ето примерно при един вятър каква позиция да заемем срещу вятъра. Вятър идва оттам. Ето това е нашата позиция. По този начин хвърчилото се оттича от потока, няма напъне на латите и ние можем да се подготвим съответно за пускане на хвърчилото. Ако няма къде да сложите калъпа, ако сте без това, той е много лекичък, елегантен. Може да се го сгънете, направен от същия плат, от който е хвърчилото. Така че спокойно можем да си го поставим в джоба. От тук подготовката вече за самото пускане. Виждате, от долния край на хвърчилото ние сме поставили връвта с едно пръстенче. Това пръстенче може да се премества напред и назад. Съответно, с това се променя ъгъла на атака. От това се за коригиране при силата на вятъра. Когато е по-силен вятъра и хвърчилото се клати,
тогава трябва лекичко да преместим с 2-3 см този пръстен напред, т.е. да променим ето този ъгъл на атака. За момента това си е стандартната позиция. Ето виждате, че хвърчилото е готово само да полети. Следващото, което трябва да си направим, да си вържим дългата врав и да си пуснем хвърчилото. Тази макара, която виждате, тя е специализирана, професионална макара за хвърчила. Естествено, тъй като ни често пускаме хвърчила и на нас ни трябва за по-бързо и по-лесно пуска боравени. Ето, виждате, хвърчилото готово за пускане. То само се лети.